Здравейте, аз съм Елена. Ще играем на Subway Surf. Тъй като няма да поставяме звука на играта, да не смесят гласове и да не бучи играта в целия клип, ще изключим звука на играта. Да, така е. Знаете, че от много време Еленето не е снимала чак толкова много клипове. Тя честичко снима, но аз и казвам да снима, защото аз не искам. Ама понякога снимам. Когато аз дойда от тях, когато дойда у нас, снимаме клипове тук. Да, като Беби, например, един път, дето сме снимали Беби край на Бургермания. Да, сега хора. Да си купим ли ховерборд или не? Не знаем. Не искам. Сега Ленето ще говори. Какво друго искаш да ни кажеш? Че ние скоро започнахме тази игра. Само преди един час започнахме да играем. И до сега не сме спирали да играем. Ама, докато говоря, Стефан загубва. И май като сляпа съм. Май видях две такива дино. И забрах. И всички го видяха. Никой не го видя. Да, халюцинирам. Сега Стефан ще говори. Сега ще говоря, защото Ленето отиде до... По една нужда. Отиде по малка нужда. Как виждате? С левия пръст. Всъщност аз пиша с дясната ръка, но понякога си помагам и с левата ръка. Сега пари. Хора. Ленето си така се връща. До сега нищо не говорихме, само да покажа пари.
колко е добър Стефан. И го правя с левия пръст, между другото. Никой не може с ляв пръст. Никой. Пари. 850. Нинджата струва толкова, но няма да си купуваме нинджата. Батерията. Извинете. Да, ще свърши батерията, ще свърши батерията. Мой видео, че има само Екрана ми изглежда по-различен, малко бледо зелен. Освен това. Това трябва да го вземете, да получавате повече пари. Следващия клип може да го направим на брим. Аз предлагам да се бъсърф и на брим едновременно. Не е възможно. Възможно всъщност. Отивам за малко. И ми изхъби един клип. Так му събрахме предприятски скачи. Сега тема лапка, тема стъпка. Хора. И хора, това беше клипа от нас. И до скоро!